Резултат от събранието, че съм новия директор изпълнител на Университетска болница Канев. Честито тогава. Благодаря. Имате идея за развитието, какво ще се случва в болницата от тук на сетне? Вижте, това е една от малкото болници в стабилно финансово състояние, държавни болници имам предвид. Посоката, която до сега се е движила болницата, е правилна. Новото ръководство ще продължи в същата посока за финансова стабилност на лечебното заведение. Моята политика като цяло ще бъде насочена към пациента. По-малко ще говоря за финансови проблеми, ще говорим за пациента. Мисля, че пациента почна да оставя на второ място, когато разговаряте с някой директор на болница. Аз ще говоря за пациентите. Имате предвид апаратура, отношения? Разбира, всяка наша дейност ще бъде насочена, дали квалификацията на колегите, дали организацията, ще бъде насочена именно към по-добро медицинско осигуряване, обслужване на гражданите на град Русе и всички, които са поискали помощ от нас. Желаем ви успех. Благодаря. Успех. Благодаря.